Здравейте, всички! Добре дойдохте на за Лазерски Про. Днеска сме тука с Матей. Поздрава всите! Днеска го правим Чеви Бани предизвикът, тебе и Чеви Баните. Овдек имаме доле за повръкяния. What an idiot! Па, айде да започнем. Айде ти пръв. Айде, аз кънам пръв. Айде. Чави Бани, ти си. Чави Бани. Чави Бани. Чави Бани. Чави Бани. Ой, ти живака! Чави Бани! Мисля, топът. Чави Бани! Чави Бани! Чави Бани! Чави Бани! Мате е победник! Снимаме втора рунда, така. Се ръкваме назад във втората рунда. Сега пръв киде Матей. Айде. Ама не трябва да го гризаш, брат. Не го гризам. Чави Бани. Чави Бани. Ти си. Айде ти си. Чави Бани. Чави Бани. Чави Бани. Чави Бани. That's boring. Успюка не ги голод на фола. Правиме трета финална. Айде, може. Значи първата рунда победи Матей, втората победи Фиас, всяки един, ако ги победи в третата рунда. Се гледаме назад в третата. И дечки, се ръкваме назад в третата рунда, сега да видим кой ќе биде победник от новия челендж. Па, айде да започваме, сега сум и аз. Да. Така? Чави Бани. Айде, я са. Чави Бани. Чави Бани. Ей, се залепя. Чави Бани. Ха-ха-ха!
Чао и Бони! Победникот си днес, така? Да. Против Юзгав. Значи, дечки, фала много што гледавте овој челендж, Чао и Бони. Заборавив да ви кажам дека Мате има негов YouTube канал, Даментос. Да, Даментос. Доколку ви се допаѓа ова видео, ставете лайк, доколку не дислайк. И ставете subscribe. И се гледаме во наредното видео. Чао, поздрав.